Телевизия Европа, свободна зона. Видяхте наистина извънредна емисия новини. Едно разследване на колегата Михаил Кръстев и на Стефан Ташев от сайта breaking.bg. Разследване, което малко стряска с това, което се видя. Общо взето, как си обяснявате такъв драстичен случай? Човек, който, ако това, което се изнася, е вярно, попаднал е на такава позиция, безпрепятствено прави кампании, прелегитимира се от бизнес в политика. Шокиращо е действително, че по-скоро шокира, отколкото стряска, защото не можем да говорим, че този човек Емил Мачиков, известен в миналото като Емил Илиев, е по някакъв начин той е успял да се легитимира като водеща фигура в българската политика. Самият факт обаче, че той е водеща фигура в тази партия, е достатъчен, за да ни накара да се замислиме с какви хора всъщност са пълни българските партии. Дали се прави някаква проверка на хората, които заемат ръководни позиции в тези партии, независимо за коя партия говорим. В случая става въпрос за Демократия за силна България. Според мен такъв случай може да се прояви във всяка една партия. Не бих искал да отнемам от отговорността, която имат представителите на Демократия за силна България при проверката на своите основни деятели, но все пак не изключвам възможността те също да не са били наясно с това какво е миналото на едно основно действащо лице в тяхната партия. Между другото, Вили Брандт на времето, като канцлер на Германия, имаше до себе си за секретар човек на Щази. Това означава, че подобен тип проверки, дори когато говорим за държава, понякога не са лесно реализуеми от към постигане на резултат, камо ли за партия. И все пак трябва да очакваме, че когато става въпрос за политическа формация, за партия, тя трябва добре да проучва своите кадри, тъй като те са нейното лице. Между другото, как се проучва такова нещо? Както ние сме успяли да го проучим. Ние сме успяли да го направим. Проверили сме всичко. Сега, нека да се върна към нещо, което се казва. Очевидно, на никого не би му хрумнало да проверява, ако отвътре, както се казва в самия репортаж, от среди на ДСБ не е било подсказана подобна информация. Въпросът тук вече е, след като такава информация е подсказана, и това, ако не в пълната му цялост на нашето разследване, все пак като откъсеща информация било известно в редиците на партията Демократия за защо България. Защо не се го казали на ръководството? Защо не се направила тази допълнителна проверка, каквато, например, сме направили ние? Да, виж, това е въпросът, защото ако е имало хора, които са знаели, трябвало да съобщат на ръководството. В крайна сметка, макар да има политически оттенък, тази история е по-скоро криминална, тъй като има образувано досъдебно производство, има образувана проверка от ГДБОП, има този човек е осъден на граждански дела, макар и на граждански дела, този човек е осъден. Просто има достатъчно информации и факти, които биха могли очевидно да бъдат проверени, ако, при добро желание. Ако някой тръгне да го проверява. За да има добро желание, някой трябва да им подскаже. Тези хора отвътре, очевидно, не са добронамерени към собствената си партия и към, да речем, актуалното ръководство, но това си е техен проблем. Името на този човек, аз лично, аз съм от 30 години в политическата журналистика, го чувам за първи път. И Евгений Петров, който е наш гост, също мисля, че виждате за първи път този разследващ материал. Какво си мислите? Ами аз си мисля първо, че самото разследване, сега тук колегите много по-добре от мен ще го определят какво е. Наистина повече криминално разследване, но насочвайки към самия факт, че това е една възлова длъжност в една партия, действително показва на какви рискове понякога са изложени и самите партии, защото когато стана апартамент Гейт,
излязаха няколко души и аз тогава се чудех, как по дяволите се проверяват самите тези хора? Значи ние не сме като по времето на социализма, когато се проверяваха бащите, майките, родата до едва ли не до девето коляно, за да ти дадат някакво право да взимаш някаква длъжност. Ама имаше уродливи, но имаше критерии. Имаш ли роднини зад граница, приятели, да. Съден ли си от Народния съд? Баща ти, дядо ти, да. Врагове на народа и така нататък. Античовешки, но критерии. Сега какви критерии? Имаш ли, примерно, апартамент на по-евтина цена или как се формулират критерии днес? Вижте, отиде си един заместник министър на спорта, на който половината от колегите, ако най-повече не можаха името му да запомнят, те също не го бяха чували, аз също не бях чувал това име. Клиент на Артекс от 20 години, през 2016 още си взел някакъв апартамент на някаква цена и това вече е във властта. Аз се чудя как този човек, примерно, е влиял във властта и тогава се чудех, аз оттам започнах, как, примерно, никой не го е проверил. Ами как да го проверил? Да, да знам. Прав си, че всъщност какви са критериите, докато тук случая е просто драстичен. А каква е стратегията на това разследване? Ами стратегията на това разследване е, както и колегите като казаха, стратегическа цел, защото чисто криминално нещо, да. Което се вмества обаче в политиката. И когато хората говорят, един определени политици говорят за морал и сочат някого с пръст, за радиослушатели. И сочат някого да. С пръст, все пак да погледнат и в собствените редици. Каква е? Ние нямаме стратегия, ние сме журналисти, искаме да покажем нещата както са, защото не може един човек, който се укрива в чужбина, като един български Монте Кристо, едва ли не, се завръща с гръм и трясък и управлява и ръководи партийния апарат на една партия, която е кандидат за властта на изборите. Но партията може да каже, това е наш избор, няма нищо незаконно, по-скоро е неморално, може да каже ДСБ. Не знам какво разбирате под нищо незаконно. Все пак този човек е осъден, има срещу него разследване. И ДСБ може да каже, това си е наш партиен избор. Ами чудесно, нека да остане тогава. Не може да каже. Силно се съмнявам, че това би била позицията на партията. Най-малко с оглед на случайно дадения коментар от господин Радан Кънев във връзка с това, че в партията няма представители, които имат криминално минало. Но и откъде може да знае той? Наистина той е убеден, че няма. Разбира се, аз не твърда, че господин Кънев е наясно с... Трябва да бъдем много прецизни. Този човек има ли криминално минало по смисъла на това да е осъждан? А осъждан е на гражданско дело, поне според твърденията на адвоката на господин Мавродийски. Има и решение на Софийския апелативен съд, който фалира фирмата и този човек отдаден и на ЧСИ. Това са граждански за криминални регистрации. Той няма криминални регистрации. Значи не, реално. Няма реално криминални регистрации. Тук... Гражданско дело си е нещо различно. Разбира се, но срещу него също така е образовано и досъдебно производство. Има разследвания, които са спрени, защото този човек го няма в България. Аз затова казвам прецизно, защото може да има всякакъв вид производство, което в един момент, ако би преминало пресъд, той да бъде оправдан. Срещу господин Цветанов на времето имаше 4 производства, опитваха се да го смачкат, но са да го оправда. И той е чист. Разбира се, това е допустимо. Аз не твърда, че господин Илиев или Мачиков трябва да бъде по някакъв начин подложен на някакъв другарски съд в неговата партия. Партията сама може да прецени как да реагира на нашето разследване, ако въобще има някаква реакция. Те могат да решат, че това е разследване. Да. Аз какво лично очаквам да реакция и то не във връзка с предстоящи избори или нещо такова. В крайна сметка в България всяка година има избори. Ако ние тръгнем да се съобразяваме с това кога има избори, за да правим журналистическите си разследвания, то не би трябвало да правим въобще такива. Тъй, че самата партия трябва да, според мен, трябва да вземе някаква позиция с коментар по това, по разследването, съответно да оцени дали господин Мачиков трябва да има бъдеще в нея или не. Добре, но все пак вторачването в един човек, па макар и той да е организационен секретар или как се казва на ДСБ и да се казва Мачиков или както и да се казва, ми прилича малко
да бомбардирате с ядрена авиация супермодерни изтребители Колиба. Благодаря, че ни определяш като ядрената авиация и супермодерните оръжия. Супер разследване, телевизионно, с сайт, нали? То, за един човек, който е някакъв в ДСБ. Не, първо, че трябва не е да важно. Определим, че този човек взема важна ръководна позиция в ДСБ. Той е главен секретар на партията, включително участваше и в регистрацията на Демократична България за предстоящите европейски избори. Второ, когато говорим за такъв тип разследвания, трябва да сме наясно, че колкото по-чести са те, колкото повече колеги обърнат внимание и роват в миналото на политиците, което аз адмирирам, независимо за коя партия става въпрос, толкова повече самите политици и самите партии ще бъдат самокритични към себе си и ще могат по някакъв начин да изчистят редиците си, ако има такива, или да не привличат хора, които могат да им навредят по някакъв начин. Добре, ето ви примерно нещо, което е... давам идея за възможна цел, нали, от това разследване. Призива, за който говори Михаил Кръстев. Призива на всеки един журналист би трябвало да е такъв. Въпросът е в следното. Има много политици, например, помните ли 2007 година, струва ми се, госпожа Корнелия Нинова беше освободена от тогавашния премиер Сергей Станишев като заместник министър, не помна на какво беше, на икономика. И беше започнато някакво производство. Нали? Не греша. Беше, да. Еми, хайде някой да провери защо е спряно, докъде е стигнало, нали? Искате да се проверява, да има някакъв по-разширен смисъл. Нали? Се, това, защото да се ограничим до ДСБ, ДСБ си го преместваме от левия на десния бряг. Призовавам всички колеги да се обърнат изключително критично към българските политици и да проведат такъв тип разследвания. Разбира се, ние ще продължим това си разследване, както ще обърнем поглед и към много други политици, тъй като за да се стигне до някаква реална политика в България, то трябва тези въпроси да бъдат изчистени. Как се чистят такива въпроси? Това, между другото, обзалагам се, че след като приключи тази кампания, интересът към подобни морални казуси ще изчезне рязко. Ще спадне. До следващата кампания, която е след едва няколко месеца. А това не е добре, ако това е така. Не трябва. Това не трябва да е така. Ако сте прав, дали вероятно сте прав. Не трябва да е така. Прав. Да, казвам, не е добре да е така. Защото сега тези хора, независимо кой каква длъжност взема, все пак тези хора се стремят към властта. Нали всяка политическа партия, това е основната и цел. Безпечаване на властта с избори. Излизаш, говориш, участваш, водиш кампании. Тук го видяхме господина, води кампанията на Трайчо Трайков, с Христо Иванов, с други. Същия е господин. Да, и на Трайчо Трайков. Да, той беше. То какво става с Трайчо Трайков? Бе нещо ми се изгуби. Ами той е един малко с запорирани имоти, мисля, че той е единствен и още кой беше? И Бисеров, мисля, че беше. Други не помня да има такива. Но господин Илиев, известен днес като Мачиков, е и представителят на ДСБ по време на кампанията за президентските избори, в които господин Трайков участва в Централната избирателна комисия. Очевидно, това изисква наистина много сериозно преосмислене на подхода. Аз не съм сигурен дали не трябва да отправим малко критичен поглед и към институциите, които всъщност имали някакви отношения, взаимоотношения с господин Илиев, известен днес като Мачиков. Кои са те? Например, Централната избирателна комисия, упълномощаването на лица, какво означава това? Че всеки би могъл да бъде упълномощен и единствено партията носи отговорност? Аз обаче, тъй като света е много по-сложен, както е казал един чилийски писател «Светът е широк и чужд», после един български писател му пооткрадна малко заглавието и го перефразира леко, но «Светът е широк и чужд», това означава, че всевъзможни реакции и интерпретации биха могли да се очакват от човека Мачиков. Примерно, ние не сме чули какво ще каже, развалил му се телефона, не е могъл да отговори, но кое би било най-изненадващото, което би могло да се чуе? Като защитна теза. Че това е поръчков материал, който ще зацели предизборната удар по
кампанията на ДСБ. Това е най-елементарно. Това е дежурния. Дежурния. Или че е извадено от контекст. Извадено от контекст. Извадено от контекст. Само да добавя, че в разследването, може би не стана съвсем ясно, става дума за доста пари, над 3 милиона, мисля, че евро, на човек, който е дълги години емигрант в Германия, възрастен човек, доста възрастен човек, който е дошъл тук в България, се е върнал да си строи някакво жилище, и в един момент попада на хора, които му с неговите пари купуват поршета и да не изрежем по-натам. Има и морален казус в този случай. Не знам колко поръчко и какво не е, това не ме касае особено. Коментари всякакви. Вие сте бил пиар на времето и то на управляваща партия и на втора участваща в управлението. От различни форми, да. Да. Как ви изглежда като пиар образ това, което се случваше? Има ли щети политически някакви? Ами, щети би трябвало да имаме, знаете ли, просто в рамките на тия 10 на 12 години, споменахте за 2007 година за Корнелия Нинова, да. Нещата като изисквания към партиите тотално се промениха. Значи това, което може да се случи 2007 година с Корнелия Нинова и след това нали, да се продължи да се развива в партията, да оставим на страна, че ако го нямаше, ако тогава имаше Фейсбук, нещата нямаше да изглеждат по същия начин, разбира се, но тогава критериите бяха едни. Сега критериите са такива, че за всяко едно съмнение, специално ГЕРБ го прави, сега за другите партии не знам, всяко едно съмнение, по-основателно, ми вземете примерно Живко Суджука. А, този Суджука? Да, нямаше избори по това време, нямаше нищо около тях, но те го махнаха веднага, да речем. В случая... Въобще какъв е бил смисъла да е там? Кое? В листите, Суджук. Ами аз доколкото знам, спечелил с преференции, се промъкнал нагоре, но това е... Значи ти харесва. Това е отделен въпрос. Та, сега ми се струва, че критериите вече и за присъствието на ръководни длъжности в една партия, особено на ръководни длъжности, са такива, че едно такова разследване би трябвало действително да накара ДСБ много сериозно да реагира. Това е категорично. Да. Това е категорично. То сигурно ще реагира. И това му се казва в пиара, това му се казва damage control. Веднага го махаш, издидаш, обясняваш нещата, казваш да, ние сме сбъркали и продължаваш нататък. А могат ли да изкарат теза, според която изобщо не са сбъркали? Ако приемем, че вижте, едва ли трябва да... Разследването ми се струва доста сериозно. Колегите са бръкнали доста надълбоко и ми се струва, че почти изключен е такъв вариант. Едва ли трябва да гадаем каква би могла да бъде реакцията на партията Демократия силна България? В крайна сметка е тяхно право да направят своята реакция, да дадат своят отговор, както и на господин Мачиков, разбира се. Ами, добре дошли са. Добре дошли са, разбира се. Можем да си говорим, сега ще има обаче истински новини. Тези бяха извънредни, сега ще има истински и после с всяка следваща минута емисия още и още по-истински.